Слънцето грее и топли сърцето, сладко ухае навред по земята. Хвост до гласа се навежда и пее, птици се вият високо в простора. Хляба в сладните ниви зрее, той носи радост и сила на хората. Добър ден, уважаеми учители, служители и ученици. Добре дошли на нашите уважаеми гости. Днес е специален ден. Празнуваме нашия патрон и отваряме вратите си за бъдещите ученици и техните родители. Ден, в който историята среща настоящето, а трудът ражда бъдеще. Повече от 9 десетилетия нашето училище в Делнгили съхранява дългогодишните традиции в подготовка на млади земеделски специалисти. Земята ни учи на търпение, а науката на мъдрост. Кротко се усмихна пролета и закрачи тихо в долината. Почна да пилее безброй цветя по ливадите между тревата. Скъпи приятели, днес ще отбележим един тържествен ден – патронния празник на гимназията. Наши гости днес са госпожа Мариета Петрова, кмет на община Две могили. Господин Сейнов, председател на Общински съвет, град Две могили. Госпожа Димитрова, експерт в отдел образование в община Две могили. Госпожа Борисова, председател на Обществения съвет, ПГСС. Празникът е време на равносметка, но и на заслужена гордост от постигнатите успехи. За приветствено слово даваме думата на директора на гимназията, зооинженер Светлозар Донев. Здравейте и честит празник! Това е денят, в който честваме патрона на нашето училище. Патрона, който е дал толкова много за земеделието. Който е казал така, че науката трябва да слезе до селото, до селянина. Че науката трябва да подпомага този, който произвежда. Затова в много села в Русия, в Съветския съюз тогава, са били създадени такива центрове. По този начин той е успял да подпомогне хората, които се занимават с земеделие. Колко странна е историята. И сега идва момента, в който ние трябва да направим така, че тази наука трябва да стигне отново до хората, които произвеждат. Даже не можем да насмогнем, не можем да настигнем това, което толкова бързо се променя, тези нови технологии, които са в момента. Всичко това, което в момента го има, вие и което в момента учите, само след 10-15 години за вас ще бъде нещо старо. Нещо, което голяма част от него няма да може да ползвате. То ще бъде обаче фундамент, основа, над която да надграждате. Просто ние трябва да се учим от тези велики хора, които и ние сме го избрали Тимирязев като наш патрон, като това, което той е направил и за науката в селото в областта на фотосинтезата, а най-вече за вкарването и подпомагането на хората, работещи по места. Бъдете горди, че учите в такова училище. Училището минава през много трудни периоди и през годините е минало. Но въпреки и напреки всичко, защото ние сме здраво свързани с земята, това училище ще пребъде както е било през последните 100 години. Въпреки всичко, ние ще можем да бъдем добри. Това го доказваме всеки ден, защото човек се бори всеки ден, за да може да се докаже, за да може той да покаже, че всичко това, което е научил, може да го реализира. Честит празник и се гордейте! Още нещо. В момента, като потвърждение на всичко това, един ваш съученик ми подарява подарък.
който го е изработил абсолютно сам. Обаче с новите технологии, с всичко това, което вие трябва да научите, за да може да го ползвате там, където искате. Браво, Мишо! Ще стои в дирекцията и ще ви гледа. Както аз се карам, така и той ще ви гледа лошо. Кмета на община Две ангели, госпожа Мариета Петрова. Уважаеми господин Донев, уважаеми учители, скъпи ученици и преподаватели, за мен е изключително чест и удоволствие да бъда тук сред вас на този тържествен ден, в който отбелязвате патронния празник на училището. Напред науката е слънце, е казал поета. Така че пожелавам ви от все сърце да бъдете все така ученолюбиви, да полагате много усилия, за да имате успех и успешен старт в живота, да използвате цялата материална база, която е осигурила училището, новите STEM кабинети, които ще дадат възможност да се развивате още по-добре, да усвоявате преподаваните от учителите знания, да носите с гордост името и емблемата на това училище, което, както се чу, преди малко е на над 90 години, наскоро наближава неговата 100 годишнина. Уважаеми и скъпи приятели, желая ви от все сърце да сте здрави, живи и все така упорити, да имате много нови успехи, много възпитаници и да бъдат добре реализирани хора в бъдеще и в живота. На добър час и честит празник! Земята е вечна. Тя не иска дума, а грижа. Иска топла длан, семе и вяра. Ние сме тези, които я събуждат, за да дари хляб на трапезата стара. На 3 юни се навършват 183 години от рождението на нашия патрон Климент Аркадиевич Тимирязев. Нека да се припомним за неговия забележителен принос в науката. От Тимирязев учим законите на природата, как слънцето се влива в плода, как с наука и машини се гради напредъкът на всяка страна. Човека и учения Тимирязев ще представят Ясемен от 12-я и Християн от 10-я клас. Климент Аркадиевич Тимирязев е велик руски учен и мислител, естествен изпитател и физиолог, съчетаващ теоретичните истини с практиката. Климент Аркадиевич Тимирязев е роден на 3 юни 1843 г. в Петербург. Произхожда от виден дворянски род. Баща му е началник на митницата в Петербург, но въпреки блестящата кариера, той е уволнен като ненадежден и Тимирязев заедно с братята си е принуден да работи от малък. Най-важните научни и изследователски постижения на Тимирязев засягат проблемите на фотосинтезата и природата на хлорофила. Тимирязев доказва, че фотосинтезата на зелените растения е първоизточник на органичното вещество и енергията, без които животът на растенията е невъзможен. Тимирязев е основоположник на изучаването на светлинното и въглеродно хранене на растенията. Сборника Слънце, живот и хлорофил е явление в ботаническата наука. Тимирязев отхвърля случайността в наследствените изменения. Доказва, че те възникват в съответствие с измененията на условията на живот. Той вярва, че хората не само трябва да изучават, описват и обясняват процесите, които се случват с растенията, но и да се научат как да ги управляват. Всеки, който може да направи 2 житни класа, там където преди е раснал един, 2 стръкчета трева, където преди е било едно, той ще заслужи благодарността на цялото човечество. Научните открития на учения са в основата на съвременното земеделие. Патриарха на руската агрономия умира в съня си на 28 април 1920 година на 77 годишна възраст. Ти имаш всичко,
всичко хубаво на този свят. Любов и дом, трапеза и родина. Идя от слънцето, развяло весел цвят и меката зелена хладовина. Хубава си, татковино, име сладко земен рай, сърце младо и невидно, за теб трепката играй. Мили ми са планините, и на север, и на юг, драги ми са равнините, набраздени с наши пук. Дорно небо, ясно слънце, дорно очи, свят живот, ще обичам аз от сърце, тази земя и този народ. Дванадесетокласници отлитваха от нашето гнездо, но съвсем скоро тук при нас ще са осмокласниците. Пред тях сега стои трудният избор, по кой път да тръгнат и каква ще е тяхната бъдеща реализация. Нека им помогнем в избора, като представим нашето училище и учителите, които неуморно се трудят, за да можем ние да успеем. Гимназията ни е създадена преди 99 години през далечната 1927 година и до днес тя съхранява дългогодишните традиции в подготовката на млади специалисти в областта на селското стопанство. В училището ни се обучават около 150 ученици в специалностите: производител на селскостопанска продукция, трайни насаждения, говедовъдство, електрообзавеждане на транспортна техника. Към училището има изградени учебни центрове с лицензи за обучение в правоспособност категории Б, ТВК и ТВКЗ. Училището ни работи по национална програма. Специалността за прием 2026-2027 година ще представя инженер Петър Куртева и ученичките от 9-ти група Рая и Гергана. Професия, която съчетава свободата сред природата, модерни технологии и сигурния доход. Можеш да управляваш собствен бизнес и да бъдеш независим. Днес имаме удоволствието да ви представим професия фермерство от професионално направление растениевъдство, животновъдство и рибно стопанство, която ще се обучават учениците за учебната 26-27 година. Програмата на обучение е разработена според съвременните европейски стандарти. Много хора все още свързват фермерството с миналото. Истината е, че то е бъдещето. Днес аграрният сектор се нуждае от нов тип специалисти. Хора с визия, лидерски умения и аналитично мислене. Тази професия не е просто обучение за работа на полето. Тя е пресечна точка между биологията, технологиите и екологичната отговорност. Ще се научи как да произвеждаме повече, като използваме по-малко ресурси. За да бъдеш успешен фермер днес, подготовката включва управление на агропроцеси, Планиране, засяване, отглеждане, програми на реколта, управление на животновъдни комплекси. дигитално земеделие, Работа с съвременна земеделска техника, дронове, GPS техника, софтуер за анализ на почвата и автоматизирани системи. бизнес и маркетинг, Управление на бюджети, кандидатстване по европейски програми и реализация на продукция. екологична отговорност, Прилагане на зелени практики, опазване на водите, почвеното плодородие и биоразнообразие. благодарение на тясното ни партньорство с всички земеделски кооперации в района, нашите ученици прекрачват прага на реалния бизнес още по време на самото обучение. Това партньорство превръща учениците в подготвени специалисти. За да бъдем конкурентоспособни, нашето училище активно залага на работата по проекти. Това е двигателят, който ни позволява да обновяваме учебната база и да даваме на нашите ученици образование по европейски стандарти. Благодарение на успешно защитените проекти, днес разполагаме с модерни сметкогови, обновена база и нова земеделска техника, която дисплеи работи на интерактивни дисплеи. В края на успешното завършване на обучението на професия фермерство, учениците получават пакет от документи, които им дават право да започнат работа веднага и право за кандидатство във всеки университет. Учениците получават диплома за завършено средно образование, трета степен на професионална квалификация по професия фермерство, правоспособност управление МПС категория Б, правоспособност за работа с земеделска техника и агрегати категория ТВК, правоспособност за управление с самоходна земеделска техника категория ТВК.
Всички свидетелства, които получават нашите ученици, са безплатни. Направете правилния избор. Честит празник на нашето училище и успешна реализация на всички бъдещи специалисти! Обтягат дневите зеленото ветрило, разтворената длан на пътищата бели, и лятото със слънчево мамило, потата злато, класове озрели. А скоро чучулигата трепти и пее химн на златната земя. Безкрая роден вятърът лети и шепне с полската трева. По традиция на този хубав празник демонстрираме нашите знания и умения. Така ще бъде и днес. Под наставленията на господин Абдулов и господин Великов, нашите съученици ще ни представят майсторско управление на тракторите. Трактор ДТ-20 ще управлява Ахмед, Йордан и Румен от 11 Б клас. Трактор ЮМЗ-6Л ще управляват Вентислав, Акай и Наджи от 11 Б клас. Трактор клас ще управлява и цяло женския отбор. Никол, Красимира и Златка отново от 11 Б клас. Майсторско управление на лекия автомобил Opel Crosso ще наблюдаваме от Стилиян, Бисер и Виктор от 12 А клас. Да им пожелаем успех! По стара българска традиция и нашата официална част на тържеството ще завърши с едно хубаво българско хоро. Заповядайте на хорото. А след това ще продължим с... Заповядайте първо на спортната площадка, а след това на нашето опитно поле. За да покажат майсторското си управление.